трети епизод от 3D Train Studio. Така, в момента разцъкваме много яко. Днеска малко поиграх Майнкрафт. Ориент Експрес е минал тук. Майко, тази прожекция как изглежда на 2D. Уоу. На 3D. Още не сме почнали ремонтите, но скоро ще почваме. Тъй като и ще местим компютъра. Това е много важно, защото тук от тук отгоре, от тавана, съответно. От тук ще бъде пробито такова, ще имат тръби за радиаторите, като цяло всичко ще бъде направено. Така. След малко ще дойда, тъй като съм леко болен и ще дойда след малко, хора. Айде! Чао, Ориент Експрес. Няма да се видим повече. Така, отново съм тук. В момента до мен е и дъжд, знаете кое е. И да, след малко ще дойда. Окей. Пак съм тук. И играем на 3D Train Studio. Че ще избера електрик локомотива, са да изберем. И са тия питанки тук, бе. Айде, влакът потегля. Сколко кара? 190. О, моя. Ох, боже. Така. Точно така, аз съм във влака. Що за ви, бе? Се бях качил на тебе. Айде. На втори коловоз. Айде. Бип. Айде. Влака спря. Така. Клипчето ще е 5 минути и 28 секунди. Що се замълчахме? Айде, Ориент Експрес, да видим от тук. Да минем покрай тебе. Тя дали светят? Да, светят. Малко така, защото хора идват при мен и затова. Тоест, моите родители идват при мен и затова спирам клипчето, защото мърда май се. А тъй пич. Интересно заби мишката. Оправи се. Казах голяма дума и почна. Трагвей чайс. Дизел. Не! Дизеловете ще изберем след малко. Но просто трейна тръгва. И Ориент Експрес е мина покрай мен. И от това коловоз минава. Парните локомоторес. Както викат по италиански локомоторес. Малко съм хремав. Така че ще се чуваме малко хремаво. И влака би випна, че спре. Оп! Сега от този. Тъй, брат. Така. Хайди.
Айди, да ти се не види. И от този влак се вижда, нищо не се вижда направо. Ето и през нощта гадория. Но така качваме се във влака в момента. И нямаме седалка, що сме прави проклетия. Проклетия. Направо голяма проклетия. Кога стана 5 минути? Ще е дълго клипче, да ви кажа. И локомотива спря. Имам си сокче до мене. Така. Просто ще направя един лекчак влог. Така че това ще бъде от мен, хора. Надявам се клипчето да ви е харесало. Давайте лайкове, вотове и други. Така че и това беше от мен. И чао!